Благодаря, господин Председател. Дами и господа народни представители, уважаеми господин Министър, и в този въпрос ще говорим за пътища. Републиканският път 3-1022 е третокласен път, част от републиканската пътна мрежа на България на територията на област Монтана. Дължината му е малко над 16 км. Той започва като разклонение на път 3-102 в района на село Белимел, преминава през град Чипровци и стига до село Мартиново. Този път минава и покрай известния чипровски манастир Свети Иван Рилски. Състоянието му обаче, тъй като свързва селищата в община Чипровци с областния център град Монтана и оттам с другите съседни области, поне от десетилетия в силно окаяно състояние, за което съм представил отново снимки. Ако се обърнете, ще видите, че са дупка след дупка по този път, който свързва община Чипровци с областния център Монтана. По цялото му протежение. Най-проблемните участъци са в района на Чипровския манастир, който споменах, и около село Мартиново. Това е основният път, свързващ градовете Монтана и Чипровци, и той поема целият трафик, включително тежкотоварния, свързан с дърводобива и дървопреработването в района. Този път, за съжаление, не е ремонтиран основно повече от 30 години, изкърпване на парчета само частично преди няколко години, и поради това вече се намира в такова предаварийно състояние, че движението по него представлява опасност за движещите се моторни превозни средства. Именно за това състоянието му бе засегнато на проведената среща с вас на 30 януари в областната управа в град Монтана. Ако помните, беше даже дебат на доста разгорещени дискусии. Състоянието на инфраструктурата е жизненно важно за развитието на един регион, особено изостанал такъв и обезлюдяващ се като община Чипровци, където вече няма производство, няма местна икономика. Единствения, що годе работеш отрасъл е дърводобива, дървопреработването и туризма. Затова при наличието на един хубав и нов път, свързващ град Чипровци и околните населени места с областния център Монтана, според мен би подобрил условията в едноименната малка възрожденска община. По подобие, например, на свързаността между малката община Ново село и областния център Видин. Затова моля да ми отговорите на следния въпрос. Възможно ли от страна на АПИ да бъде извършен по-сериозен ремонт и рехабилитация на републикански път 3-1022, свързващ градовете Чипровци и Монтана? Благодаря ви. Благодаря, господин Петров. Заповядайте за отговор, господин министър. Благодаря, господин председател. Уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Петров. Ясно е, че е нужен основен ремонт на този път, и това е било ясно още 2021 година, когато е възложено изготвянето на технологичен проект по договор, съществуващ договор за текущ ремонт. Договорът е прекратен 22-ра със споразумение, такъв проект не е бил предаден. От тогава до сега агенцията не е предприела действия за... дори за проектиране. След разговора ни и в Монтана, когато аз се запознах с ситуацията, признавам си, не съм пътувал повече от 20 години до Чипровци, действията, които предприехме, разпоредих да бъде включен в програмата за възлагане на обществени поръчки за 2024 година, да бъде предвидено възлагане на обществена поръчка за или за изготвяне на технически проект, или по преценка на агенцията, съгласувано с мен, за инженеринг, което е по-бързата писта. Така че да могат реалистично действия да бъдат предприети по рехабилитацията и възстановяването на този път, 18 км и половина през 25-та година. Това е, което мога да поема като ангажимент, че в рамките на тази година ще бъде обявена обществена поръчка за инженеринг. Това е моето мнение. Иначе, междувременно, през 23-та година аварийно са изкърпвани дупки на стойност около 178 000 лева. Благодаря, господин министър. Заповядайте за реплика, господин Петров. Имате думата. Господин министър, все пак благодаря за отговора. Самия вие казахте, че този проблем е бил ясен още преди 4 години. През 2021 година е било ясно, че е нужен основен ремонт. Казахте, че отдавна сте посещавал Чипровци. Съвета ми е да посетите тази красива възрожденска община при първа възможност, за да се убедите как са инвестирани тези конкретно 178 000 лева за кърпване на дупки през 2023 година. За мен е крайно незадоволително като качество.
И на следващо място да може сам да се убедите колко е лош този път, тъй като от този тежкотоварен трафик, който е свързан с дърводобива, с дървопреработването, продължава да уврежда този път и ако не се направи някакъв спешен ремонт, за съжаление няма как да се развива тази община и да се спре нейното погиване. Не чух от отговора ви две неща, обаче, които ми направиха впечатление. Каква е причината да е бил прекратен договор за изготвяне на технически проект? Много е важно да чуе местната общественост. И според вас, защо АПИ е бездействала най-малко две години, поне доколкото аз разбирам? Да, вие посочихте, разпоредили сте да бъде включен в инвестиционната програма. Държа да ви посоча, че преди около две седмици община Чипровци публично благодари на депутатите от парламентарната група на ГЕРБ след отговор на мой въпрос. Не знам защо и по каква причина община Чипровци публично благодари на депутатите от ГЕРБ, включително и кмета на община Чипровци, тъй като вие виждате какъв е пътя. Сам казахте, че той е не от вчера и от онзи ден така. Но, уважаеми господин министър, сега с вас имаме уникалния шанс след този отговор, който вие дадохте. Надявам се в дупликата община Чипровци да благодари и на мене като народен представител от опозицията, от Възраждане и на вас като министър от ППДВ. Благодаря ви. Благодаря, господин Петров. Заповядайте, имате думата за дуплика, господин министър. Благодаря, господин председател. Уважаеми господин Петров, защо е бил прекратен договора? Трудно ми е да кажа, това се е случило на 17 май 2022 година. По споразумение между възложител и изпълнител. Прекратен е с допълнително споразумение. Номера е 5300-5349. Става въпрос за договор, който е за текущ ремонт и поддръжка на републиканска пътна мрежа, по който може да се възлага и проектиране. Договор от 2019 година, прекратен е на 17 май 2022. Защо при... Всъщност, истината е, че между 22-а година и настоящия момент изключително много проекти, които са били започвани по договори за текущ ремонт, са били изоставени поради липса, бих казал, в последствие на някаква решителност да се предприемат някакви действия, тъй като то е ясно, че става въпрос за основни ремонти, които са правени като текущи. Аз лично това, което видях в агенцията, е страх да се докоснат на служители на по-низките нива до нещо, което е потенциално проблемно. Разбира се, този менталитет се опитвам да го променя по начин, че трябва да се търсят решения точно на проблемите. Безпроблемните решения са лесни, те са очевидни и те се движат сами, без да е нужна на места. Тук е нужна малко воля, нали, която се опитвам да създам в тази агенция. Благодаря, господин